Така. Сега да видим как стоят нещата. Да направим анализ на някои валутни инструменти. Златото отдавна не сме го гледали. И дойде време да видим това злато как върви. Ако имате някакви други такива желания да видим нещо, може да го направим. Сега, какво става тук? Тук имаме продажби някъде, ето от тук така. Сме пълни с продажби, взели сме така надолу нещо. Тук какво става? Имаме един-два сигнала за покупки в този момент. Да, само два сигнала за покупки. Тук за малко е дошъл един трети сигнал, но той не е отворен, защото това ниво не е пробито надолу. Ето тук е дошъл четвърти сигнал за покупка. Той вече е станал трети, защото един е изчезнал. Но сега нещата са в центъра. Нямаме достатъчно сигнали за покупки. Продажбите са още валидни, вероятно, ако стопа е бил тук някъде по облака. И чакаме. Така че тук е това. Последните ситуации за продажби са били тук. Така. Тук сега няма нищо, има една дивергенция в този момент, но това е триъгълник. Какво е? Да, триъгълник, съвсем хубав. Вероятно този триъгълник ще премине в един множествен връх или глава и рамене. Вие не виждате нищо. Ето сега виждате вече. Значи това коментирахме. Добре, че се обади някой. Защото вие пишете, че не виждате, ама аз не чета. Хубаво. Значи продажбите са от тук. В този момент са възникнали покупки, но те не са били отворени. Ето тук в тази част покупките просто не са отворени. Имали сме основания за покупки. Сега тук в момента също имаме основания за покупки, но те все още не са отворени. Ще видим какво ще стане. Продажби все още няма. Така, тук дивергенция, един триъгълник, или който триъгълник ще стане на глава и рамене, вероятно, но това ще го видим на ето тук. Сега какво става златото? Златото тук, този клин, излизайки, е отработил, вижте колко красиво, 100% и още 100-200%. Напълно точно го отработил. Ей до тук. Тази линийка съм я чертал много отдавна, когато за последен път сме гледали златото. Това е било преди много месеци. И вероятно е било тук при този пробив или когато клинът се е оформил. Вижте каква красота. Месечната графика ни е потвърдена. И тук тръгва някакъв тренд нагоре, който въобще може да не е тренд. Все още, защото нямаме връх над това, но може и да стане тренд. За сега нещата са така. Няма нищо на месечна графика друго, което да видим. Тук нещо има ли като някакви флагове, някакви такива. Трудно ще вземем това за флаг. Сега грозно е просто. Грозно е да е флаг. На седмична нещата се усложняват. Някакъв тренд от тук, който съвсем вече не ми харесва този тренд. Слагайте по-малко линии, като ви се насъберат много линии, ги трийте и чертайте от начало, защото се загубва графиката на цената. И не правете много дебели линии. Почнете ви с много дебели линии и ще видите, че няма да виждате какво прави цената и ще се загубите. Сега тук нещата са под въпрос как е тренда. Тренда е бил ето така. И сега някакво обръщане. Сега това, което виждаме вече като ги няма линиите, виждаме, че вероятно тук се чертаят едни глава и рамене. Ето едно рамо, глава, друго рамо, сега ако го направи, ще бъде така. Ако не, ще го мислим, когато дойде. Като пробие тази линия, тогава ще мислим пък за главата и раменете какво да правим.
Друго аз не виждам. Не смятам, че тренда е така, както го бях начертал, по този начин. Според мен не е така. Тази тренд линия, тя си съществува и ето така. Сега пазара вече не обръща внимание. Може въобще да я отпишем тази тренд линия някъде до тук. Така. Обратно, тук надолу има също едни главарове. Ако вземем това за рамо, глава рамо, няма предходно движение, не ги броиме по този начин. Дневната графика също нищо не дава. Просто нищо е така, като погледнете и като не видите нищо, по-добре не се вглеждайте повече, защото няма какво да видите. Ако нещо не ви се набие в очите веднага, значи то го няма. Видите е така графиката, ако не видите нещо веднага, значи просто го няма. Това нещо. Защото ако почнете да се вглеждате, ще откриете всякакви неща. Сега разбира се по хаосови навигатор, ако го погледнете, ще видите тук един пробив нагоре, втора точка, тук ще стане сега трета и ще кажете аха. И ще се надявате да не ви го отвори на празно. Добре, на дневна казахме нищо. На 4 часа обаче, ето го тая прословута фигура, която сега ще се мъчим да разберем каква е. Ако е триъгълник, тогава ще бъде ей така. И ако е така, тогава горе-долу се получава. Ако пък е глава и рамене, ще бъде ето така. Това се търси. Сега има и вариант да е множествен връх, т.е. пробив на тая линия. И според мен нещата са така. Има тук дивергенция и може да очакваме обръщане повече, отколкото продължение на тренда, но трябва да изчакаме да видим на къде ще тръгне. Тоест, за сега по тия неща не правим нищо. Нещо има ли, което да пропускам? Ако има, казвайте. На един час ние сме вътре в 4 часа. Не би трябвало много да се изхвърляме да правим нещо на един час, след като наблюдаваме такава консолидационна структура на 4 часа. Ето тук вътре в тази фигура имало глава и рамене обърнати, изкарало си ги, тук също има глава и рамене и тях си ги е изкарало. Но по-добре да мируваме много, да не се опитваме да правим каквото и да било. Тук сега примерно някой ще вземе трета точка, ама тази трета точка няма как да надвие тази линия. Т.е. може да я надвие, но няма да се опитваме да го правим това нещо. Така че ще чакаме да видим какво ще стане. Ами аз това виждам тук сега. По хаосови навигатор може ето така на 4 часа и да се правят всякакви работи. Тук има пробив за надолу, т.е. това е трета точка, втора точка за надолу, това е трета. И така. Окей. Това е което аз виждам при златото. Някой друг нещо. Може да вървим и по-надолу, разбира се. Но да вървим по-надолу в тази структура е малко такова. Сега тук ето го. Ето тук има една хубава трета точка, която е изкарала. След това е четвърта точка и тя е изкарала нещо. Тук има двойно дъно за малко суп от костенурки. Но двойно дъно, което е съвсем коректно и то за 144 пункта. Ето ги до тук са 144, съвсем хубави. И тук има някаква конвергенцията да потвърди това качване нагоре. На 5 минути какво? На 5 минути имаме минаване от едната страна и от другата на навигатора и някакво задържане. Пред да не търсим нещо. Поне аз не виждам. И на една минута тук е един такъв тренд, който е свършил. Тук някаква структура за обръщане нагоре. Обърнало е. Чакаме. Сега да стане нещо, защото в момента аз не виждам нещо да става. Така, нека да видим какво стана с тия сделки по DAX сега. Тия сделки тук тръгнаха вече на минус, но до един момент бяха на плюс. Сега сме горе-долу на нулата. Да не ги смятаме, но сме някъде на нулата.
Каква е глобалната картина по DAX? Глобалната картина на месечна графика няма смисъл да я гледаме, на седмична тук също няма смисъл да я гледаме, на дневна имаме обръщане, ето тук. Така, един двоен връх, който е изкарал нещо и едно слизане така надолу. Може да кажем, че това е някакъв първи мадрец. Тук дивергенция не е лоша, от тук да вземем. Тук е трети мадрец. Ето го импулсния втори мадрец. Извинявайте, ето го импулсния пробив на втори мадрец. Тенденция за надолу. В момента, особено при пробив днес. Днес при затваряне под червената линия. Имаме ситуация за надолу. И с това, тая сага тук с DAX, това ми е демо сметка, не ме интересува, но нали, всички тези сделки, които ги правихме, те в един момент трябва да завършат. Особено когато се обърне тенденцията е така и на 4 часа, можем да ги затваряме примерно тези покупки. Но нека да видим. Има ли нещо, което да изкараме. Сега от тук, ако извадим един тренд надолу, ей така, след този двоен връх, той ще изглежда по този начин. Тук такъв тренд може би не е подходящ, може би трябва да вземем тренда след фигурата. Ето така, ще видим при следващи върхове и дъна. Сега ще изчакаме. Тук да правим друго. Този тренд може да си остане с още едно разширение тук в добавка. По този начин. За момента. На 4 часа какво? Тук нещо днеска новина има, предполагам. На 4 часа тук това двойно дъно, което е добре, след това един тренд нагоре, той тук е дал трета точка и тук, където искате, тук я е изкарал. В момента някакъв рейндж или разширяваща се структура. Да. Разширяваща се структура имаме тук по този начин. На 4 часа. И тази разширяваща се структура все още не е дала никакъв сигнал. Тя по-скоро за надолу да стигнем някъде до тук. На 1 час какво е това? Тази разширяваща структура тук се наблюдава. Имаме някаква консолидация в момента на 1 час. Ще я нарисуваме да я видим. Ето така. Или даже ето така. Ако имаме пробив на консолидацията. Тук DAX е по-интересен на по-малки графики, но трябва да се започне от по-големите, за да се търгува на по-малките. Ето това е в момента. Ако това е пробив на консолидацията, то ще си проличи. Въпросът е, че за сега е пробив. Ето тук сега цената спазва тази линия. Да. Така че тенденцията е за надолу. За надолу. На 15 минути нямаме нищо интересно в момента. Този тренд от тук, който тръгва, т.е. ето от тук, ако кажем, че тръгва някъде, то сега в момента няма вече какво да се гледа. Общо взето тези сделки трябва да се затворят. Днес не съм бил на компютъра, но това падане доста трудно може да се предвиди, освен ако
Да видим. Поне технически, не знам, някакви новини имало ли тук за днес. При DAX на четвъртък. Ето тук този като е говорил, вероятно, да. Не, това е било сутринта при отваряне на пазара. Да, това е сега тази структура. Взето нищо, което да може да се изкара до момента. Тези сделки следва да бъдат, може би, затворени и да бъде отворена ситуация за надолу. Тук една сделка за надолу, това е 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Значи един лот надолу. Така. И да видим иената. Там имахме една сделка по иената. Тоест едни сделки. Тук добре се развиват тия сделки. Така. Общо взето, покупките са от тук, няколко покупки. Това беше много хубава ситуация, която започнахме сега. Графиката е прекалено натоварена по този начин, но надявам се виждате на 4 часа ето тази линия тук, която за сега е основната тренд линия. Тя може да претърпи промени при пресичането и при пресичане на алигатора. Може да считаме, че това е някакъв диамант на H1. Тук пък на H1 имаме някаква такава линия, ето по този начин, както и тези. Така тук. Като за сега тенденцията продължава да е нагоре. При иената тези сделки могат да останат. Може да затворите частично, тук имам един лот примерно. От този един лот мога да затворя някаква част. Да кажем колко да затворя от този един лот. Половината съвсем спокойно мога да затворя. Въпросът е, че на 4 часа аз бих го затворил ето тук сега, ако съм на компютъра. Ето при достигане на тези нива. Дори следващото ниво е ето тук, да достигнем при пробив на тези линии. Сега, вероятно при достигане на тези линии ще има някакво движение надолу. И може би тук да затворим един лот, за да не е мирна глава. Или пък няма да затваряме един лот. Защо да затваряме един лот? Може да направим нещо друго. Може да заключим позицията и да я оставим така. Значи имаме приената 1, 2, 3, 4, 5, 6 покупки. Това е да затворим някаква малка част от този един лот. То е ето от тук. Каква е сега печалбата? Не е особено голяма. 60 пипса, ама 60 пипса с един лот никак не е зле. Да ги приберем. Пълно половината от този един лот. Ето така. Затварям. И ако искате, много ако ви безпокои цялата работа, може да сложим стопа на 0. Ето тук е единия лот. Т.е. половин лот, от който остана. Сега стопа е доста близко по този начин и ще бъде жалко, ако не се получи. Тук на един час, ако пробие ето това ниво, аз бих взел, това е един двоен връх, нали, тук сега, който виждаме. За 15 пипса не, че си заслужава. Структура е такава малка някаква. Вероятно може, нали, това нещо да стане и да се получи идване до тази линия. Но така е добре, стопа е ето тук в момента. Имаме и други по-малки сделки, които можем да затваряме, можем да не затваряме. За сега нека да ги оставим. На тези графики това е, което се вижда. На по-малки графики
Ето тук вече имаме някаква такава ситуация за надолу. Нека да начертаем нещо като тренд, да видим какво можем да получим. Сега, тук никак не е ясно, но да кажем, че ето така е тренда в момента на 15 минути. Ето така, канала ще е така. По този начин този тренд вече е приключил. Тоест идването до тук до единия час вече е приключило. И сега може да считаме, че нещата са в рейндж. Това прилича и на диамант, тук, който е, ако е диамант, имаме пробив вече, да видим дали може да го считаме за диамант, въпреки че е много неправилен диамант. Ей така. И ето тук, да, може да считаме, че това е диамант, тук нали, нещата да продължат още надолу. Сега, когато не ни е ясна ситуацията, имаме множество покупки, ами просто заключваме, докато ни се изясни. Това е, нищо особено. Сега и не бива да съжаляваме, сега примерно, ако продължи нагоре, не бива да съжаляваме, просто заключили сме си печалбата и така. Имаме 5, 6, 7, 8, 9, още почти един лот, 9,5, 0,95 т.е. 0,95 имаме прием. Спокойно може да затворим някаква част. Ето това ни дава най-голяма печалба. Това е ето тук първата, която е първата е ето тук тази. Тя ни дава най-голяма печалба. Можем да сложим стопа и на нея, нали, е така на някаква печалба, но общо взето като има връщания назад, те се връщат за тия стопове. По-добре е вместо стопове да слагаме някакви обратни сделки. Просто някакви обратни сделки да слагаме. Виждате, това са пипсове тук, което наблюдавате. От тази имаме 250 пипса. Значи имаме тук 40, 30, 70, 250, 30 пипса, 60 пипса. Все в печалба. Ето тук сега тази. Това какво е? Това не е това. Така че все сме на печалба и хубаво е така да позатваряме от време на време нещо. Сега спокойно бихме могли да приберем и половината от тези останалите тук, които са. Защото тук в момента ситуацията е по-скоро за надолу и целта на това за надолу е толкова. Това са колко? 11 пипс. Ето тези 11 пипс. Т.е. да слезем някъде до това ниво. Т.е. до ето това ниво. После какво ще стане, не знам. Но тази печалба, която имаме, тя ще бъде загубена при слизане надолу. Затова може друго да направим. Ето тук да сложим един лот на sell stop, т.е. ако ето, нали, това ниво бъде преодоляно, т.е. тази линия бъде преодоляна 4-часовата, да ни заключи сделката. В този случай ще загубим от един лот 20 и няколко пипса, нали, ще загубим, но пък няма да продължим да губим повече, ако не сме на компютъра през това време. И така, може да видим на 5 минути нещо. Ето сега на 5 минути, тук има един тренд нагоре, тук можехме да вземем трета точка по тренда, ако се бяхме сетили да отворим преди 25 минути да видим това нещо. Но не сме се сетили, не сме го отворили. Тук сега имаме, ето го този тренд, ето така. Дали става някаква структура като клин или не става. Трябва хубаво прецизно да се чертае, макар и на 5 минути. Ето така излиза. Този клин как ще бъде? Сега той има един тренд тук, така че клин няма. Евентуално клин ще има т.е. тук да бъде затворен в по-горната графика 15 минутната, ето тази линия. Правилно да накара цената сега да се задвижи ето тук в една клинообразна форма. И тогава вече ще търсим някакво движение надолу по този клин. Сега в момента флаг на 5 минути.
на една минута триъгълник. Ето. Типичен триъгълник, ако изчакаме да има пробив, то сега в момента проби надолу малко, но на една минута има все пак разни шумове. Това може да е фалшив пробив, ще задържим, ще видим. Тук за конвергенция и дивергенция гледам, нямаме в момента. Ще изчакаме. Просто ще изчакаме да видим какво ще се получи. Така. Спокойно може да затворим още някои от тези сделки, никакъв проблем няма. Сега ако искаме да приберем печалба, ако е край на седмицата, край на месец, хубаво е да си ги затворим. Така, исках да видим евро-паунд и евро-новозеландец. Айде с евро-новозеландец да направим. И горе-долу ще приключваме май. Защото тук вечерята май е готова. Така, евро-новозеландец на бързичко. Евро-новозеландец, тук имаме сега някакви трендове. Ето тук един клин, който до 100% още не е изпълнен, трябва да дойде до тук, ако е така работата. Това не е тренд всъщност, това си е някакви такива линии, които на месечна графика трябва да си се чертаят. На седмична, тук сега се заражда един седмичен тренд. Вече, ето така, хубав седмичен тренд. Това е първи мадрец за нагоре. Това е ето така тук. Сега трета точка не е дал. Може би идва да даде трета точка. В момента. На дневна това някой счита, че е първи мадрец, въпреки че хич не е хубав, но ето тук имаме дивергенция, която вчера беше потвърдена. Тази дивергенция. И в днешния ден имаме втори мадрец, евентуално да даде. Тоест това движение нагоре, в крайна сметка да даде някаква по-дълбока корекция, защото сега сме в корекция. Но може пък да се възобнови движението нагоре. Сега аз тук, ако си вода, ако си пиша коментарите, на D1 по този клин съм влязал, на D1 какъв клин има? Това е евро-новозеландец, който тук не съм отбелязал. Ето този клин. Много хубав клин на дневна графика. Трябва просто да се чертаят трендовете. Ето го. От тук някъде е тръгнал. Нагоре. Ей така. И другото рамо на клена се определя и от седмичното нещо. Но нещо ей такова. И какво става? Първа точка, втора. Да кажем трета. Четвърта не. Това е първа, втора, трета, четвърта и сега пета. И ако съм прав, тук този клин, той е пробит вече. Аз май забравих да го запиша. И сега тук малко е трудно да се вземе от тук ви началото или от тук за височината. Ще го взема минималната височина, т.е. до тук да дойдем. Имаме някаква цел на дневна графика да стигнем до тук. Така. На дневна да стигнем до тук. Така, и какво? И това е сега някаква цел тук от дневната графика. На 4 часа, за съжаление, тук имаме някаква разширяваща се структура и нещата не са много добре в посока на продажбите. Но все пак може да кажем, че тенденцията е нисходяща. Това е очертаване на височината на целта на клина, така че тая линия не е трендова. Ако имаме тренд на 4 часа, той ще бъде и така. На 1 час имаме рейндж. Някакъв рейндж. Тук сега флаг може да търсим.
И това е. Нали, това. Какво, нали, Мартине, тук посочваш? Добре. Браво. Много добре. Да. Има я. Добре. Сега аз лично съм за надолу. Ето тук е един сел и тук още един сел, който е на малък минус. На 4 часа имаме ето тук това ниво съм оставил един сел стоп, за да отвори надолу. Това е при Евро-Нов Зеландия. Ами, може би тук да спреме сега, не може всичко наведнъж да направим. Сега ето тук австралиец, канадец също е интересно. Имаме 3 продажби и една покупка. Покупката е на загуба, продажбите са на печалба. Общо сме на печалба. И исках евро паунд да видим. Тук нямам сделки по евро паунд. Само нищо. Добре, както и да е. Това ще е за сега. Имаше тук разни въпроси в клуба. Хубаво ще да погледнем. Евро-канадец на 4 часа да има флаг. Хайде да го видим. Тук сме. Евро-канадец на 4 часа. Тук ли да има флаг? Не, много грозно е за флаг. Грозно е. Не, че не може, но по-скоро имаме хаос и алигатор. Втора точка и трета. Сега. Може да се вземе и като флаг, е така, ако искате. Ама не знам. Ето така. На дневна, сега тук има някаква линия, имаме пробив по нея, днешната дневна е показател на къде ще затвори, дивергенция, вероятно обръщане на движението като първи мадрец някой от тия и тенденция за надолу. Вчера дивергенцията е получила сигнал и всички тия неща, нали, знаете, че не са препоръка за сключване на сделки, защото нали, нещата са си на ваша отговорност. Аз тук само показвам някакви мои идеи. Така, на 4 часа да кажем, че вече имаме пробив от тук надолу. На 1 час известно връщане. Тук нищо няма, което да вземем сега. Добре. И с това отговаряме тук, за да има флаг. Евро 124 множество да е едно дивергенция. Айде да видим това. Евро Австралия. На D1 дивергенция. Да. Прекрасна. На H4 множествен връх. Ами, добре. Добре. Множествен връх или... Да, множествен връх. Може и да е триъгълник. Така. Може и да е глава и рамене. Не може. Може и да е правоъгълник. Окей. Айде, това е за сега. В събота заповядайте, които сте в София, да се видим в пицарията. Ще пусна там за колко часа да бъде. Това е. Ако имате въпроси, пишете. Ще отговарям, когато успея. Чао! Приятна вечер!